Аз съм Теодора Станимирова, ученичка в трети клас от основно училище Свети Климент Охридски, село Извърско. Заедно с моят партньор от четвърти клас, Уилям Бянов, ще ви представим разказа на Чудомир «Свако тако хопот», с който да допринесем за вашето добро настроение. Откак се преселих в София, съм се обърнал фактически и документално на хоп. Само номер на шапката си нямам още. Да е жива и здрава леля ти, ама не ме оставя да се скашлям на едно място. Все бързам, все тичам. Хамиличър, отскочи до галите да купиш малко паламут. Ха на парфюмерия за помада, дордене ми спръсна на кожата от банята. Ха сега пак за валериан, дордене съм припаднала. И аз препускам по цял ден, бягам като раздавач от бързата почта. Нямам ни край, ни конец. Вчера пък ми навира под носа телеграма. Миличър, няма как. До вечера пък ще трябва да идеш на гарата, че леля Фета пристига. Аз на драго сърце бих отишла, но тъкмо тогава имам да правя проба. Да ти пробва дърното палто. До кога ще се трупиш и докарваш, а? Аз ще препускам като реквизирам кони сокачите. А как ще познае твоята леля, като не съм и виждала мутрата никога през живота си? Е, как? Ще я познаеш най-лесно. Стара, прегърбена бабичка, носът ти крив на лявата страна, а устата на дясната. Малко е глуха, очилата е и има перде или на лявото ухо, или на дясното. От дома ли значи си довела тази археологическа разкопка, а? От дома, от дома, но само за тази нощ. Казвал съм го всякога, човек бива щастлив през живота си само два пъти. Кога се жени и кога погребва жена си. Толкова, два пъти само, ама няма как. Помърках, помърках и отидох. Ти ли си таче, ти ли си майка, не виждам вече синко, не чувам чедо и за нищо не ми бива. Като не те бива, кой те е бил по главата да пътуваш? Защо си не налагаш парцалите в къщи, а? Този куфар твой ли е? Мой, мой, тази чертица е моя. Хайде, по-бързо ходи, ох, ох. Нови са, нови са, даже и куфарът и чергата са нови. Хайде, по-бързо ходи. Чакай, чакай, сини, ами гърнето щяхме да забравим с мармалати пълно. От сини сливи съм говорила. Да те сваря дано, та бял свят да не видиш. Как ще се мъкна сега с това куфарище, с това дъсто бъдище? А, що думаш, какво речи? Нищо, нищо, дръж се за мене, да не те загубя. Къде сме сега, майка? Наближихме ли? При моста сме, казвам при моста с вълховете. Лох, бре, сине, че ние тогава сме заминали улицата. Коя улица? Еми, че вашата, Гробарска улица, нали оттам трябваше да минем? По гръб да минеш по тая улица, че да не се не върнеш шлегнала и поп да ти пе отпреде, дето ми се облъскал главата, глуха, сляпа, че е побъркана отгоре. Кого ще търсиш на Гробарска? Кого искаш да идеш и за кого не смяташ ти мене? Амче, за кого? За нашето момче, внучето ми. Нали къщата ми беше на тая улица? Нали ти си тача бръснакчето от село Остра могила? Боже Господи, Света Богородица и Свети Иване Кокозеле! Не съм никакво бръснакче, не познавам ни Остра, ни тъпа могила. Еми и тогава? Тогава стой тук, мълчи и чакай. Thank you.
Паркът е свеж и зелен, пълен деца като мен, пълен с червени балони, с люлки и цъфнали клони. Люлки, сестри с ветровете, люлки и мен понесете, да литна високо в простора, над къщи, дървета и хора. Да пипна с ръчичка небето на празника Деня на детето. На всички деца по земята сърдечни привети да пратя.